Ти нищо не ядеш. Ти ядеш, нищо не ядеш. Ти нямаш пукната сутинка да си позволиш нещо да ядеш, така му ли да ядеш и прасе. О, Боже. Мария Успия, когато си там, не, моля те, мамо. Без такива сега. С тези музики в махлата отивайте. Охо, да не ми се включи пак с ладовата стая. Ой, привет, как дела? Не ми се гледа твоята кола. Трябва ми някой за скандал. О, Джордане, няма да те слушам днеска. Ще слушам Теди Александрова. На кеф ми е Теди Александрова, ще слушам Теди Александрова. Теодора на всички хора. Така. Да ни дем ляска, ма. Как ме гледа като... Пила! Умирам от това буклук. Ай, махай съм тук. Направихме скриншот. Чакай малко, що тук урзила. Чакай, сега ще го урзиля малко, човека ще ме съди, ще ми пуска жалби, ама аз имам защита, няма да не. Няма ке ме съди, няма. О, бе, аз къде ги мушкам тия снимки, бе, къде си ги слагам? О, Боже, къде си ги слагам тези снимки, бе, хора? Ето го. Виж го, бе! Олеле! Направо думи нямам. Чакай, сега ќе найдем пак Елекса. Читай, тя много далече. Чакай, сега ще намерим Елексата. Елекса, ма. Къде си, ма? Ела тука. Ето я, айде сега. Оставяме това. Чакай сега. Ягодки, чакай малко сега. Да дойде някой пак такъв Саид. И направо да има гърмеж тая вечер. Тези малко не иде така, намали децибелите. Пистец. Вон, чисто да заходите. Пистец. Сбърка, нали? Ало. Нахуй, да. Балоните. Няма да ми кажа. Да се прати при Господ. Виж сега. Ще взема гребло от това. За такова от гребната в Пловдив. Ще ти го прасна в дебелите цицомби. И в грозната глава не умита. Какъв е пак той ангел? Не. Нахуй. Викаш ти един нахуй. Боже, какви са те руснаци да ми ги пускам? Имам 3% ягодка след Инстаграма. Айде. Какво е това, бе? Хайде да се пускаме на битка. Ох, Боже. Какво ще правя, давай? Той ще си е служила Елекса на Тихо. Тихо, ще мълчиш точно така. Ще мълчиш. Ще дълташ бедната граматика. Ще мълчиш. Не. Ще мълчите на Вика. Абе, кой ще мълчи на психопатка ли си ма? Лудо. Лудото. Ще мълчиш. Уйо. Ще мълчиш. Тихо. Мишо, вече ме дразни гласа ти. Не псувай, че ще така изгон. Нищо, брат. Тя има тук. Ще мълчиш на Випа. Тихо, ма. Ево, машинка. Какво става, мой брат? Ти си нищо. Ти си една курва и да го духаш. Точно така. Ето, виж, показваш твоето бедно възпитание. Точно така. Като говориш така, аз съм с тебе така. Аре, спирай ми говориш, бе, човек. Твоите родители. Колко лошо сте научили твоите родители село? Аз съм село, аз съм граждан, не е момник. Теб носи си веждата все едно, че е минал хипопотам през нея. Ама не, бе. Какво викаш? Що ми ще беле, яко са те предашили. Не съм предашили, като малък паднах и си ударих в гардероба. Няма са размятали. Размятали са те. Е хубавата Яко, тебе са те размятали, ама в леглото. Тебе са яката.
Ама не се чуваш, заглушаваш и слушалката. Махи си пръста там. Няма да... Колко си, бе? Не ми приличаш на Аз съм 17. Ага, 17, ама на друг път. 17 минус 4 си. 17 минус 4 колко прави? Ами ти кажи, бе, нали си много учен? Аз не съм учен, аз не съм като вас. 17 минус 4 грамографията. Личи си, че си простак. Личи си, че си простак. Телю. Това си личи от тебе. Фокус, мой брат. Фокус, бау, бе! Фокус машината. Ай, сега да те кеф, че спирам битката и пътуваш, мама, към централните гробища пътуваш. Айде да те кеф, айде. Там се заведем от централните да го духаш, мама, ти просто чао, мама. Да, курвалак. Обичам те. Фокус. Обичам те. Айде. Ще ти се не видиш и в шоколадовия врат. Ще яде бой. Той цепна да самовеждата и пак ще му цепат, ама нещо друго ще му цепят. Ще му цепят тиквока. Ще му цепят тиквата. Какво си мислите? Оставят. Те такива много отворени, нещо бързо ги затварят. Ох, ягодка имам 2%, след малко се включвам телефона и спирам лайфа и си пращам инстаграма. Че... Gene bu Beşiktaş'a geldi. Ama Ягода, имам хайде. You know